Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Ефективно наказание ще търпи мъж, причинил в условията на домашно насилие тежка телесна повреда на жена. Вижте подробностите сега. Районен съд Казанлък постанови присъда, с която наложи на 41-годишен мъж едно общо наказание лишаване от свобода в размер на 7 години, което да изтърпи в затвора при първоначален строг режим. С постановената първоинстанционна присъда по реда на съкратеното съдебно следствие, съдът го призна за виновен и по две повдигнати обвинения, а именно, че от неустановена дата през месец август миналата година до 5 септември 22 в Казанлък причинил на 32-годишната жена тежка телесна повреда, изразяваща се в загуба на всички пръсти на дясната ръка, както и че от неустановена дата през месец август до септември в Казанлък противозаконно лишил от свобода жената, като деянието е извършено в условията на домашно насилие и по начин мъчителен и опасен за здравето на пострадалата, а лишаването от свобода е продължило повече от две денонощия. Присъдата подлежи на протестиране и обжалване в 15-дневен срок пред окръжен съд Стара Загора. Областната дирекция на МВР с комплекс от мерки за гарантиране на обществения ред, сигурността и безпроблемното придвижване на гражданите по време на предстоящия празник 6 май. Вижте информация и на какво да обърнат внимание пътуващите. Ако ви предстои пътуване, имайте предвид, че трафикът вероятно ще бъде засилен в посока от града в навечерието на празничните дни и към града в следобедните часове на последния почивен ден. Не се поддавайте на нетърпението и припреността, не предприемайте рискови маневри и изпреварвания, информират от ОД на МВР. Спазвайте ограниченията на скоростта и ползвайте предпазни колани и обезопасителни системи за деца. За осигуряване на пътната безопасност и ограничаване на предпоставките за възникване на катастрофи, на територията на Стара Загора и областта са включени максимален брой служители с правомощия за работа по закона за движение по пътищата. Екипите ще бъдат позиционирани на определени места за контрол, а при необходимост от подпомагане на трафика ще регулират пътното движение. Ще се провеждат специализирани полицейски операции, алкохол, наркотици, неправоспособност и скорост. Въвеждат нова технология при засаждането на дървета в центъра на Стара Загора. Вижте каква. Звено озеленяване и комунални дейности на община Стара Загора ще тества две нови технологии, свързани с засаждането на дървесни видове в градски условия. Новият подход, който пряко подобрява растежа на дърветата и намалява щетите от кореновата им система върху пътната инфраструктура, ще бъде тестван на улица Свети княз Борис и в участъка булевард Руски до булевард Свети Патриарх Евтимий. Пилотно в същата отсечка новите видове, които ще красят част от центъра на града, ще получат и капково напояване. Ще бъде необходимо обслужване през 15-ти на дни на водните запаси, предназначени за дърветата. Част от предвидените по проекта за рехабилитация на улица Свети княз Борис са вече по местата си. Те са два вида, див рожков, и ще придадат много цвят в зоната. Ще има още златна липа, кълбовиден шестил, кълбовидна катална и други, посочи ръководителят на звеното Николай Стоев. Той припомни още, че метеорологичната обстановка в момента предразполага растежа на тревата, затова косенето се извършва и през почивните дни. 6 документални, 2 анимационни и 5 игрални филма от България ще покаже в извънконкурсната си програма кинофестивал Златната липа, който започва в Стара Загора на 27 май и ще продължи 5 дни. Заедно с филма на Иван Павлов Пролетно равноденствие, който ще се бори за награда в конкурсната програма, българските ленти стават още 14. В извънконкурсната програма ще имаме възможността да гледаме нашумелия филм на аниматора Теодор Ушев и 1,618, с който режисьора наскоро спечели Златна палма от кинофестивала в Беверли Хилс и награда от Московския фестивал. Програмата ще видим и съвсем пресния филм на Мариан Вълев Чалга, която преминава при голям интерес в киносалоните на страната. Шекспир като улично куче на режисьора, актьор, а в случая сценарист Валерий Йорданов, също влиза в програмата на Златната липа. Авторът на Кецове отново обръща поглед към вълнение
вниманията на младите хора. Следващите два игрални български филма в извънконкурсната програма са ориентирани към детската и младежка аудитория. Дебютният филм на театралния режисьор Петринел Гочев се казва «Български кораб потъва в бурно море». Случая Тесла е на Симеон Хаджи Василев. Детската аудитория на Златната липа ще има удоволствието да гледа и пълнометражната анимация, меко казано, по приказката на Валери Петров, режисирана от Анри Кулев. Фестивалът ще представи изящната пълнометражна анимация за възрастни «Флорентинска нощ» на Сотир Гелев и Пенко Гелев. Златната липа тази година ще ни предложи интересен букет и от документални ленти, посветени на няколко вдъхновяващи личности. Актьорът Григор Вачков, писателя Николай Хайтов, духовният водач Ваклу Штолев и световният олимпийски шампион по борба и страстен колекционер на произведения на изкуството Боян Радев. Графиня Марица на Държавна опера Стара Загора е забавен, пищен спектакъл, който непременно трябва да се гледа, казва режисьорът Николай Априлов. Датата е 13 май, събота от 19 часа. На Гергиов ден над 6000 старозагорци ще празнуват името си. Това сочи справка на дирекция Гражданско състояние на общината. Носещи името на светията, на 6 май Българската православна църква чества паметта на свети великомъченик Георги Победоносец. Българската армия е избрала светеца за свой патрон. В народния календар Гергиов ден е един от най-почитаните празници, даващ начало на новата земеделска година. Деня на светията празнуват освен Георги, Галин, Галина, Ганка, Ганчо, Гинка и производните. На 6 май Българската православна църква чества паметта на свети великомъченик Георги Победоносец. Българската армия е избрала светеца за свой патрон. Народния календар Гергиов ден е един от най-почитаните празници, даващ началото на новата земеделска година. Шест старозагорски села отбелязват своя празник Деня на свети Георги Хрещени, Богомилово, Арнаутито, Дълбоки, Маджерето и Могила. Стара Загора две събития ще допринесат за настроението. Фолклорен празник Гергиовско веселие с участието на читалище Свети Климент Охридски 1858 започва в 11 часа в парк Александър Стамбулийски, а от 11.30 на площада пред общината ще се състои концерт на Общинския духов оркестър. Центърът за обществена подкрепа в Стара Загора организира безплатна лятна занималня през месеците юли и август за всички деца от 1 до 4 клас, информират от центъра. По време на занималнята за децата ще бъдат организирани забавни игри, ще посещават забележителности в Стара Загора, ще четат книги, ще пеят, рисуват и спортуват. Ако желаете да се възползвате от услугата, необходимо е да подадете заявление от 1 юни до 15 в самия център. Такива са новините днес. Приятна вечер и весели празници!